The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели! Тук съм с Михаела Маринова, която и тази година е част от Coca-Cola Voice Happy Energy Tour Бургас. Здравей, Миша, кажи ми как си, как е емоцията, настроението, какво е? Здравей, Мани, Никол, много се радвам да те видя. Настроението винаги е на макс. Признавам си, че сме леко изморени, обаче лятото е много бурно и сме от град на град. Много горещо. И много горещо също така, но градусите сега ще се дигнат на сцената след малко. Минахме през доста градове, днес сме в Бургас. Очаквам публиката да е на макс. Продължи, мисля вече, че ти казах всичко. Готови ли са само със свърта? Кажи ми, как се справиш ти с горещините? Стоя на климатик и на хладно и пия много вода. Хидратацията е много важно. Нещо. Хора, пийте вода. Вече минахме през няколко града. Кажи ми, къде се почувства най-добре посрещната? Пловдив. Със сигурност Пловдив беше наистина много ударен концерт. Там винаги всъщност концертите се получават невероятно. Но предстоят още градове. Турнето не е приключило, така че може някой друг град да бие Пловдив. Ще видим. В Севлиево и в София ще бъдем в септември. До тогава подготвила ли си ни някоя нова песен, която така да ни пуснеш преди това и да ни е още по-интересно септември? Да, подготвила съм цял третия албум, но преди да излезе третия албум септември месец, ще пусна песен, която ще представи албума, така че ще се пее бясно септември месец. Страхотно, нямам никакво търпение, предполагам и всички, които ни гледат. Така че сега ти пожелавам успех, продължаваме ние с концерта в Бургас. Да, само аз и ти в този планен клуб. Хвана ти за ръце, са в създадени свет и за друг. Без думи ми говориш, с поглед горещ. В ръцете ти разтапям се в осъща свет. Ти си ови вкус, който виждам. Отказвам да мисля за друга. The Voice.